не може ги попълна. И да пошука. Започваме. Тегни жреби, кой е първи и втори така. Добре. Кой тегли първи лище, кой бори се? Искам да стигна, може. Първи. Да не спонсорираме. Ето те гледа си лише. 160. Това е нашият проект Open Walls Trash Bin, направен от Росица Георгиева и Жанет Стойла. Това е автоматичен кош за боклук, който има сензор за отваряне, при което когато направи някакво движение, водата се отваря и така може да хвърлим боклука. Проектът е направен от картон, съдържа Arduino Uno, Servo Motor, Servo Arms, Cardboard, Trash Bin и Ultrasound Sensor. Описание на проекта. Всичко става по-умно, нали? Така. Това е сензорът. Кукам и вратата се затваря. Отваряме, хвърляме и се затваря вратата. Кодът, чрез който сме направили и този кош, сме го качили на лаптоп. Запознайте се с Луи. Той притежава способността да избегва всякакви препятствия пред него. Използваните материали Arduino Uno, Dual Hash Bridge Motor Driver. Плътката я залепихме на пластмасова плоча, която залепихме за моторите, къде са прикъпени гумите. Да. И на държача за батериите, над него е сложен мотор. Кои са нужните части за него? Нужните части за този проект са Arduino Uno, една малка платка, един резистор, 8 бутона. Позволявам на потребителя да свири музика чрез помощта на бутони. Също така, проектът е доста идеален за образователни цели в учебните заведения или за забавление в домашни условия. Като, например, можете да научите дадена мелодия и да пробвате да го свирите на микрофоното. Сега ще ви представим нашия проект, който се казва Сванки. Го изготвихме с спонсорски карт. И започваме с съдържанието на проекта. Smart Stick е устройство, което помага на хората с двигателни потребности да се движат в обществото по-бързо, лесно, сигурно, като ги навигира с звук, който се издава при допира на Smart Stick с някаква повърхност, дали ще е стол, маса или земя, няма никакво значение. Снимки и видеоматериали. Тук ще ви представим няколко снимки, които сме заснели на самия проект. Сега пръчката е съставена от нашия Smart Stick и съставена от няколко компонента. Най-отгоре виждаме сензор, с който се измерва разстоянието. Тук имаме един бъзер, ето от който идва самия звук, от който се издава. Тук имаме Arduino Uno платка. Като сензор започва да издава звук, когато се доближи до по-малко 5 см. Нашия електронен метър е много прост, но също това е много ефективен. Например, трябва да измервате разстояние с нашия метър. Като поставим обект пред него, той ще може да измери точното разстояние пред което е обект ваш. Ето тук има и видео на това как работи нашия проект. Идеята беше да може да се върти, за да може да се показва в определен радиус какво се намира пред него. Но поради неуспешните ни опити, показва само в едната посока и показва дължината, на колко далече е, т.е. и под какъв градус се вижда. Защо е до 180 градуса двата квадранта, а не до 360 в окружността? Защото сервомоторът, с който ние работихме, можеше да се завърти само до 180 градуса. Добре. А зеленото означава какво? Че няма нищо пред него. Няма нищо. Тоест... Червеното е колко на какво разстояние. Като го поставиш в някаква среда, как ще реагира? Знаеш как ще реагира? В смисъл, можеш да предположиш как ще реагира? Добре, сложете някакъв обект. Ето това. Добре.
Визуалното изображение. Трето, нисходящи и възходящи места са на отбора на Русица и на Жанет, а другото на Розали. Аргументацията е, че на Розали не е, нали, въобще не тръгна, а на Роси и на това се разваля след няколко пускания. На второ място е проекта на Илия и на Вергиния. Заради това, че е завършен проект и презентацията ни хареса. На първо място са отбора на Мартин и Аси, на Ники и на Нели. Това, че са напълно завършили проекти и презентирането беше отлично.